Митрополитите от Светия Синот отказаха да вземат по-твърди мерки, за да затворят църквите по време на предстоящите великденски празници. Аз лично, ако ме питате мене, не вярвам, че храма му е преде зараза. Припомняме, че в Южна Корея и Франция имаше масово заразяване с коронавирус след църковни служби. Заради коронавируса множество православни и католически храмове по света решиха да останат затворени за мирените за Цветница и Великден. Ден. Руската православна църква все още не е взела категорично решение дали храмовете ще бъдат затворени за богомолци, но руският патриарх Кирил няколко пъти призова вярващите да се въздържат от посещение на храмовете по време на пандемия. Светия Светият синод на Гръцката православна църква реши празничните църковни служби да бъдат при затворени врати, като се предават на живо по телевизията, радиото и интернет. Таз годишната церемония за слизането на благодатния огън в храма Възкресение Христово в Ярусалим ще се проведе в отсъствието на богомолци. След като не успя да убеди митрополитите от Светия синод да вземат по-твърди мерки и да затворят църквите по време на предстоящите великденски празници, премиерът Бойко Борисов не успя да убеди и медиите как мерки ките срещу коронавируса могат да имат ефект при това положение.